Best for soil. Термофилен компост. Практическа информация. Здравейте, казвам се Алфред Грант. Това видео на Best for Soil ще ви информира за производството и приложението на термофилния компост. В края на видеото ще намерите допълнителна информация на тези теми. Моля, гледайте още видеоклипове на Best for Soil относно компоста и други теми свързани с здравето на почвата. Компостирането на органична материя е продукт, който е резултат от микробно разлагане на органичната материя при аеробни условия. В зависимост от метода на компостиране, размера, интензивността на работата и входящия материал, може да се произведе голям набор от компости с различни качества. Термофилният компост, наричан още компост с горещо гниене, е най-разпространеният компост. Може да се произвежда в различни мащаби, от малки купчини с ръчно обръщане до механизирано обръщане с трактор или дори поточни машини за компостиране в индустриален мащаб. Термофилният компост трябва да достига температури от 60 до 65 градуса в продължение на няколко дни през целия си обем. Тази температура помага да се убият и деактивират семената на плевелите и патогените в компоста. Производството на компост се регулира от различни разпоредби във всяка държава членка на Европейския съюз. Тези разпоредби се различават в зависимост от размера на експлуатационните системи, използваните ресурси и риско от замърсяване на земната повърхностност, и подпочвените води при производството на компоста. Идеалното място за разполагане на вашия компост зависи от различни характеристики. Освен спазване на местните и държавни разпоредби, основното решение, което трябва да бъде взето е или да се компостира върху непропусклива повърхност, където можете да контролирате и събирате изтичащата течност от компоста, и където можете да работите в влажни условия. Или директно да компостирате върху почвената повърхност. Трябва да сте наясно с достъпността и транспортните разходи, но също така и емисиите от компоста, като миризма, прах и замърсявания, и тяхното потенциално въздействие върху околната среда. Наличието на ресурси за суровини във вашия район е отрешаващо значение, ако искате да произвеждате свой собствен компост. Най-важната характеристика, която трябва да вземете предвид, е съотношението въглерод-азот на началната суровина. Органичният тор често работи за себе си, особено ако съдържа основно материал с високо съдържание на въглерод. С други суровини трябва да се правят стартови смеси за ускоряване процеса на компостиране. Всички организми се нуждаят от редица условия на околната среда, за да оцеляват. Това въжи и за микроорганизмите, които произвеждат термофилния компост. Наличието на кислород в купчината за компостиране и съдържанието на влага от 60 до 80% е отрешаващо значение. За да се поддържа процесът на работа, е необходимо да има достатъчно органичен материал, който трябва да се обръща често за поемане на повече кислород от въздуха. През това време могат да се направят корекции на съдържанието на вода, чрез напояване, но и промяна на съотношението въглерод-азот, поне в началото на процеса. В зависимост от процеса на работа са необходими различен брой технологии за производство на висококачествен компост. При голямо производство е необходим голям челен товарач за изграждане и обръщане на купчината, но и за зареждане на материала в ситото. За приложението на компоста е необходим и разпръсквач. За да се обръща купчината компост, често се използва трактор с ширина 3 метра, за който е закачен обръщача. Обръщането на компостната купчина е бавен процес. Затова най-добрият вариант е или тракторът да има работната скорост в диапазон 200 до 400 метра на час, или обръщачът да има собствен хидравличен агрегат и възможност да работи, когато тракторът е на неутрална предавка. Повечето технологии за компостиране могат лесно да се разпространяват чрез множество фермери, за да се дават под найем или работата може да се извършва от изпълнители. Освен оптимизирането на производството на материала, е важно да се следи и качеството на произведения материал. На тази тема сме подготвили отделен видеоклип на Best for Soil. Важно е да се запознати с държавните разпоредби по отношение на приложението на компоста. Тези правила могат да изискват за определени параметри на качеството, но също така, кога може да се прилага и какво количество компост е позволено да се влага на полето или в оранжерията. В зависимост от обема на производството, често прилагането на компост може да се възложи на външни изпълнители Професионалните външни изпълнители имат не само подходящата технология като системи за регулиране на налягането в гумите, но също така често могат да помагат в документацията за приложението на компоста. Производството на компост е процес, който се нуждае от много ноу-хау и известен опит. Ако искате да получите повече данни за компоста, не се колебайте да проверите вебсайта Best for Soil, където можете да намерите допълнителна информация.